Оставете дали има хартия или не. Факт, че те дори не поискаха да отпечатат протокола от машините и да ги включат като един допълнителен лист към документацията от изборите. Просто да си има като референция. И те отказаха дори това. За тези действия се крият мотиви. Тези мотиви са точно от мотивите, срещу които ние се бориме. Няма как този парламент, който е готов да направи безумията от миналата седмица, да подкрепи едно правителство, което е антикорупционно, реформистко. Това би било една заблуда, една невъзможност. Така че в този момент това ни беше ясна гаранция, ясно показана в част от гаранциите, които ние изискахме за правителство на малцинството. Те минаха през нея като валяк без да се замислят. Няма как ние в този момент да се чувстваме, че този парламент може да работи с правителство на малцинството. Искам да изчакаме първи мандат, нека се свърши, нека да си поемат цялата отговорност, да видим какво ще направят, дали ще формират хартиената коалиция, да си имат и правителство. Нали? Това е съвсем възможен вариант. И след това ще продължим нататък, но факт е, че миналата седмица с тези действия показаха, че този парламент е неспособен да работи с правителство на мнозинство, което има антикорупционна програма. Къде се счупиха отношенията ви с президента? Как приемате думите на президента? Не, с президента всъщност всички политици, които работят на политическото поле в България, трябва да знаят, че ние се водим от принципи. Като някой нарушава принципи, в които ние вярваме, ние няма да си спестяваме критиките към тях. Кои принципи? Ето, това, че Българската агенция за безопасност на храните имаше тези стъпки назад от нашето управление. Това, че Газпром се опитаха да кажа, че едва ли не едностранно прекратени се върнаха. Това, че в Българската банка за развитие хората, които застанаха срещу фирмите, свързани с Вълка, за да спасат милионите откраднати от банката, които никога българските граждани няма да си видят техните пари обратно там. Всичко това се случи в последните 3 месеца. И няма как да стоим просто и да мълчим и да казваме, ми си избираме битките. Не, напротив. Всичко, когато виждаме, че нещо работи срещу българските граждани, ние ще бъдем ясен критик, независимо кой как се чувства по този вариант. Това не са... определението шарлата ние конкретно? Застегнали? Мен ме засягат неща, на които вярвам, че са истина. Това няма нищо общо с истината и не само това, а вярвам, че разочарованието от действията, които са реални, които сега споделих, това е истинският проблем. Всичко друго са политически риторики, на които даже няма смисъл да им се обръща внимание.